Откриха трансгранична младежка олимпиада във Видин. На площад Бдинци пристигна огънят, с който се даде началото на първите по рода си трансгранични олимпийски игри за младежи, които се организират за региона Видин-Долж. Олимпийският огън е запален в Калафат и бе пренесен от най-добрите спортисти на Видин и област Долж. Огънят пътува през моста на Калето до Баба Вида по вода, след което премина по суша през парка на площада. Последната факла на трансграничните мини-олимпийски игри бе пренесена от спортист номер 1 на Видин за 2012 година Цветелина Цветанова. Тя е двукратна световна и европейска шампионка по самбо. През следващите дни в събитието предстои да се вземат участие над 400 деца от 22 спортни клуба от град Видин и област Долж. Целта е да се популяризира спорта като здравословен начин на живот и най-вече сред младежите в трансграничният регион. Следващите няколко дни младежите от Видин и Румъния ще се състезават в 11 спорта, като всеки клуб ще направи спортна демонстрация. В края на седмицата олимпиадата ще премине Дунав, където в рамките на следващите 3 дни Калафат ще приюти трансграничните игри. Събитието се реализира по проект Трансгранична младежка олимпиада, финансиран по програма за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013. Проектът се изпълнява от Агенция за регионално развитие и бизнес център Видин съвместно с асоциацията Калафат до Ивент. По проекта е закупено оборудване за 11 спортни клуба и организации от Видин и 11 от Румъния. Проведени са тренировъчни занимания с над 400 деца и се организира трансгранична младежка олимпиада. Официални гости на трансграничното младежко мероприятие бяха представители на Министерството на младежта и спорта, БОК, Министерството на регионалното развитие, съвместен технически секретариат Калараш, кмета на град Калафат Мирча Гуца и още много.